трудно влизат и рисковите комбинации. Това са големи изхвърления с изпълнение на ротации по реда, които също имат голяма стойност при формиране на оценката за трудност. Елементите с тяло останаха с много по-ниски стойности, отколкото беше в стария правилник, така че този правилник дава възможност за разграничаване много на състезателките в тяхната стартова оценка за трудност. По-техничните състезателки всъщност събират и успяват да съберат много повече точки като стартова оценка за трудност. По-слабите гимнастички съответно тръгват малко по-неравностойно в композициите. Никола е красавицата в австрийския отбор, награждава многократно с награди за красота на 20 години. Тази година навършва 21. Родом е от Инсбрук. Интересното е, че има сестра Анна. Анна и Никол Рупрехт имат съвместна страница, фен страница в интернет. Имат много голям фен клуб. Анна е 3 години по-малка, също гимнастичка, част от ансамбъла на страната. Общо заето и двете австрийки са происход от Тирол. Не следим толкова внимателно полякините, те не са заплаха за нашите. Ще видим изпълнението на втората полякиня, Анна Чернецка. Мисля, че от това, което видяхме като изпълнение с топките, тази като че ли беше по-добрата от двете? Да, определено. Едно много перспективно и талантливо момиче. И двете полякини са дебютантки на европейско първенство на голямо състезание. Чернецка от Йоана Митруш, като беше много изчистена като изпълнение състезателка, но не блестеше с особени качества. Като цяло обаче прави впечатление, че не са много, много изпипани композиционно съчетанията и ми се струва, че не са много подходящи, не се вписват като достойни за група, най-елитната група на Европа. Би ми било по-интересно тук да види испанките, например. Да, съжалявам, че не можахме да ги видим предварително, за да ги сравним, но не правят кой знае какво впечатление и двете полски гимнастички. Звездите в Виена, сега двете са двете австрийски гимнастички, Никол Рупрехт 16516 доволна от оценката си. Рупрехт.
И разбира се, Каролина Вебер, това е примата на австрийската гимнастика. Лучия Егерман, виждате до нея, българската треньорка, която на практика създаде тези момичета като гимнастички в последните години неотлучно. До тях виждаме много нови неща в композициите на Каролина Вебер. Днес е нейният ден, навършва 27. Имам чувството, че цялото домакинство на Еврошампионата е организирано и се върти около бенефиса на Каролина Вебер. Това ще бъде последното и състезание, поне така пише в официалния сайт на Европейското първенство. Има защо, все пак това е най-успешната гимнастичка в историята на австрийската художествена гимнастика. Изпратят както подобава, както заслужава. Игра топката си по музика на Гершуин. Наистина полага огромни усилия, вижда се Лучия в композициите на Каролина Вебер. А тя наистина е абсолютно със сигурност е най-успешната австрийска гимнастичка. 10 пъти е шампионка на страната, което и 55 титли заедно с отделни тури, което е абсолютен рекорд. От 2003-та е на световната сцена. Чернецка с 15-225, поглед към класирането в момента. Русия, Украина, България все още така изглежда призовата тройка. Това е Халкина. Да, ще се променят нещата обаче най-вероятно много бързо. Катерина Халкина за Беларус. След нея ще играе Малитина Станюта, другата звезда на сезона, познато име, което обаче изгря с нов блясък този сезон. Айде, това е изненада. Много груба грешка. Излизането извън очертанията на килима, както и на уреда, така и на състезателката, се оценява по 0,3. В случая грешката е за точка и 0,3, което е много за изпълнение. Освен това, се нарушава и единството на композицията, така че около точка и 0,8 ще бъде приспаднато от оценката за изпълнение само за тази грешка. Още една груба грешка.
грешка, подпиране по време на трудност. Трудността ще падне, както и подпирането в 40-ти. Доста груби грешки. Жалко, защото е една много интересна гимнастичка. Има много голямо бъдеще. Прави трудни, интересни неща. Виждате колко нелепа грешка при подаване на уреда от ръка в ръка. За съжаление. И това показва вече неопитност, тази грешка, въпреки че никой не е застрахован. Но все пак отбелязвам, че тя е само на 16 години. Това е дебют изобщо при жените. 17-166 за Каролине. Това е ние. Висока оценка за Вебър. 8,5 за трудност. 8,666 за изпълнение. Сега внимание към представителката на Израел, Виктория Винберг Филановски. Направи доста добри класирания това момиче през сезона. Харесвана е от съдийките, очевидно. Да не забравяме, че в Израел работят изключително и само руски и белоруски специалисти. Ето това са тези интересни упражнения с уреда. Тяхте една интересна комбинация с топка, която със сигурност е поискана в оценката за трудност като майсторство. В изпълнението, но въпреки всичко мога да кажа, че е доста перспективна състезателка. Интересни трудни неща, много качествена като материал. 18 годишна, на мен специално ми е по-интересна от Нета Ривкина, ако трябва да съм честна. Просто се вижда, че се стремят тук да правят трудни неща. Както каза ти, качествена е, има материал, от който да ваят треньорите, стига да има достатъчно въображение. Сега е интересно, 14-350 с тази грешка, какво получава Халкина. Ами ето казахме, че предсказуемо класирането, в което ще си разпределят местата Украина и Беларус, второ, трето. Ето, че няма да е толкова лесно след 14-350 оценка на Халкина. Съвсем заслужено ниска оценка след толкова сериозни грешки. Тежка е задачата сега на Станилта. Thank you.
уреда трябва да бъда непрекъснато в движение и може би прави впечатление много по-динамичната работа с уредите, както на топка, така и на обръч. Още едно интересно улагане на други елементи прави. Традиционният и много сложен пируе. Няма чара, харизмата на украинските гимнастички, но пък изпълнява доста сложни технически композиции и изненадващо за нея, без грешка, тя обикновено също на големи състезания прави големи грешки. Не случайно започнах с това, че Станюта е сред фаворитките този сезон. Направи две състезания, които спечели от Световната купа, които спечели много боя. Едното за купа Ирина Деляно от Световна купа в Румъния и в Пезаро. Но за първи път, интересното е, че за първи път всички най-добри в Европа се сблъскват на едно състезание. Общо заето се